Какво правят дълго женени двойки на Свети Валентин? Идват на фитнес. Рали в тялото. Или най-просто казано, това е теглото на костите, като ти си на 37, нали така? Да. Според машината и според тези показатели, биологичната ти възраст отговаря на тази на 33 годишни. Което е супер, това е доста добър резултат. 4 години по-млад. Добрата форма и здраве не се поддържат с лакти на масата, а си трябва дисциплина и постоянство.